една от най-потайните точки в картите на Вълчан войвода и поп Мартин. Тук, над Котел и селата Жеравна, Градец и Медвен, минавали пътищата на кервани и скрити хайдушки проходи. И именно тук се появяват едни от най-спорните, но реални следи, приписвани на войводата. Първата следа идва от сухата река, северно от Котел. По скалите, в участък между Жеравна и Градец, местни овчари още през 50-те години описват фетообразен знак с дълбочина около 2 пръста, класически ориентир в старите хайдушки карти. До него кръст с отворена основа, насочен към тясно дере. Няма злато, няма легенди, само реални издълбани символи, които и днес могат да бъдат видени от знаещите пътеката. Втората следа идва от пещерата при Орловите камъни, на запад от Котел. Там, в труднодостъпен процеп, се намират квадратни изкуствено обработени в длъбнатини следи, които старите котленци разказват, че служили за закрепване на врата или затапващ камък. Според архив на Котленския музей от началото на 20 век, мястото е свързвано с укрити документи и пари от местна хайдушка чета, близка до Вълчан. Третата и най-обсъждана следа е между Котел и Медвен, район с множество подпрени камъни и една особена скала, наричана от местните Стражът. На южната й страна има дълбока канелюра, водеща към цепнатина. Точно такива знаци поп Мартин описвал в своите кожени карти. Не за злато, а за скривалища на свидетелства, данъчни тефтери и преписки, откраднати от османските кервани. Истината. В Котленския Балкан няма сензационни истории, но има истински следи, длетовани символи, стари проходи, затворени пещери и няколко места, отбелязвани в архивни записки като укривани от войводи. И точно те правят района толкова важен. Защото тук, между скалите и проходите, започват истинските следи. Краят на златото, началото на следите продължава.